Третият в студиото. Мисията възможна. С удоволствие казвам добро утро в последното издание за 2016 година на рубриката Третият в студиото на един вероятен човек, който може, поне от моя гледна точка, с пълното право да представим като един от преговарящите между човечеството и евентуално други съществуващи цивилизации, разум, друг вид разум във Вселената, дали с намигване или директно. Казвам добро утро на Александър Миланов, писателят Александър Миланов, юристът Александър Миланов, юристът по космическо право. Добро утро на вас и на вашите слушатели. Щедро представяне. Не бих завзел подобна представителна роля или дори на преговарящ с евентуално съществуващи извънземни или така, да не подвеждам слушателите в подобна роля, но съм един от хората, които може би в България така доста интензивно изследват този въпрос, включително научно, включително и езотерично. Езотерично, но използвайки научния подход, т.е. с критично мислене и с логична преценка на съществуващи данни, които може да определим като доказателства. Нещо много рядко за нашето време и аз ви благодаря, господин Миланов, че имате и чувство за хумор и приемате подобни хвърлени ръкавици, защото живеем в времена, когато хората са твърде чувствителни, да не кажа докачливи, ето тази дума ми дойде, и като че ли от това, че ние прекалено много се обвързваме със собственото его и всичко приемаме твърде лично, извършваме и купища грешки, този свят сякаш страда от липса на енергия. Така е. Това е една цялостна парадигма, в която сме поставени от съвсем малки да мислиме за това, за нашия имидж, за това какво има нужда нашето его, както вие много точно казахте, и организираме живота си не мислейки какво да направим за света около нас, как да го опознаем по най-добрия начин, а мислим и сме ограничени в това да мислим като жертви, като хора, които трябва да оцеляват на всяка цена, които са принудени да се примиряват с неща, които не харесват. И в крайна сметка живеем в много голяма част от нас, не всички, но голяма част от хората живеят в ограничение, нищета, лъжа. Духовна. И духовна, да. Сега, тук много е така опасна тази граница между духовна и материална нищета. Светът непрекъснато говори за материалната нищета. Около празници, ето след Коледа, в навечерието на Нова година, благотворителността е насочена отново към задоволяване, към избягването на материалната нищета. Кога виждате мига, в който така ще стане с духовната нищета? Знаете ли, аз се научих да не ги деля двете, духовната и материалното, по принцип и нещета и като цяло проявления, тъй като материалното е в много голяма степен духовно, то е най-плътната част от духовен слой, това, което сме свикнали да наричаме духовно. И в крайна сметка материалната нищета, аз съм на мнение, че в голяма степен е свързана и с някакъв дисбаланс в духовно отношение. Когато става въпрос за една държава или за една нация, това със сигурност влияе на, може дори да го обърнем на влияе на културата, влияе на изкуствата, влияе на свободата на словото и на да се изразяваш, потиска хората, става по-сив живот им в чисто социален аспект. А в по-мистичен или по-така дълбоко духовен аспект, действително хората, които се занимаваме и с тези неща, и с тези явления, сме свикнали да издържаме на всякакви условия. Така че в този смисъл материалната нещета е пречка, но не е пречупваща. Тоест има връзка между двете, така че нека слушателите внимателно се замислят върху това, какво поведение имат и дали наистина една промяна в светоусещането може да доведе и до по-добър материален баланс. Между другото, точно това е темата на новата ми книга, за която мога да кажа, която се казва "Холистично общество". В нея става въпрос за
изграждане на друг тип икономика, холистична икономика, за изграждане на политически отношения между държави. Т.е. това е една философска, така доста амбициозна, глобална перспектива да се представи в книгата. Държавите да бъдат, националният интерес да бъде съобразен с интереса на човечеството. Това, което можем да кажем в духовен план, това, което ни е най-близко като разпознаваемост и в днешните правни системи, в днешните отношения, това е хуманизмът. Най-просто казано. А какво е хуманизъм и какво е всъщност интерес на човечеството? Това е една тема, която съм се постарал да развия или която ме е вълнува от много години. Тема, която в близко бъдеще, както и вие започнахте разговора, би имало отношение и на въпроса, кои сме ние, тогава, когато сме сигурни, че не сме сами в тази вселена и дори на тази планета. Интересът на човечеството в съчетание интегриран с интерес на животни, растения и на планета. Защото когато говорим за това да бъдем човечни, това не означава, че трябва да сме нехуманни, ако мога да използвам тази дума, към животни, към растения. Защото много хора мислят за животното, но не мислят за растенията. Да, много точно го подчертахте. Аз ви благодаря за това. Случвало ми се и на мен да говоря по тази тема и да срещам неразбиране, защото за мен е изключително странно да говоря за защита на животни, в същото време да не виждаш душата в растенията. Да, което... хубаво е. Няма как всеки човек да защитава всички, всеки си избира каузата и полето на защита, но и на защита на определени права. Но въпросът е, че сложността е в интеграцията на всички интереси. Защото интеграцията на интереси. Какво имам предвид? Става въпрос, ние сме длъжни да консумираме растения, дори и животни. Или голяма част от хората желаят или имат потребност да консумират, друга част вече са се освободили от това, което е хубаво. Не мога да кажа, че не е хубаво. Но въпросът идва в това как да намерим не просто балансирания подход да консумираме малко, не просто да оставим достатъчно и за бъдещите поколения на човечеството, но да отглеждаме видовете по начин, по който ние го правим, мога да кажа, с любов към тях, уважавайки техните интереси. Това може да се извършва преди едно животно да бъде умъртвено, преди едно растение да бъде много сериозен въпрос, който, както разбираме, се разглежда от Александър Миланов в най-новата му книга «Холистично общество». Издател е Фондация Граждани на новата епоха. Продължаваме разговора след песента, когато ще научим повече и за мисията на тази фондация. Трети в студиото в последното излъчване на рубриката за 2016 година символично участие на Александър Миланов, писател, юрист, всъщност юрист по космическо право. Достигнахме до гражданите на новата епоха. Една фондация, която е издател и на последната книга на Александър Миланов «Холистично общество». Тук може би е време да кажа мантрата на нашата рубрика. Каним хора, които са на гребена на вълната и изпълняват своята мисия, независимо от това дали са в светлината на прожекторите или не са. Към вас как се отнася всичко това и всъщност коя е мисията ви, ако вярвате, че имаме такава? Аз мисля, че всеки човек има мисия и в зависимост от степента, в която той осъзнава, той може да изпълни по-добре или по-зле. Няма човек, който да не изпълнява своята мисия. Въпросът е, че това изпълнение може да бъде некачествено и просто задачите, които са поставени, той самия си е поставил преди да влезе в тяло, преди да се роди, няма да бъдат достатъчно добре изпълнени. Това е много личен въпрос, но едно от нещата, които мога да споделя с вас и с вашите слушатели, е действително подготовка на населението, както в България, може би така и в цял свят, на тази сложна и голяма тема, свързана с извънземният разум, свързана с извънземният живот. И то най-вече това се случи тогава, когато бях напълно убеден и напълно сигурен, че този контакт и това въздействие е много осезаемо в нашия живот и днес. Мога само да дам пример, че има документирани случаи и като казвам документирани, имам пред много добре документирани и с свидетелски показания на 3 различни военни на блокиране на ядрени оръжия от страна на неидентифицирани летящи обекти, за които се предполага, че са извънземни.
Тоест, вие сами си представете какво означава Съединените щати или Русия да не могат да използват ядрения си потенциал. Представете си какво би означавало, ако някой би решил тези ядрени оръжия на тяхна територия да ги превърне в тяхното в мини, които да доведат до техния край. Защото става въпрос за 8000 бомби всяка една от държавите има. Тоест, това е една много сериозна тема и когато започнах да се занимавам с космическо право и започнах да пиша дисертация по темата за космическите отпадъци, една много стандартна и нормална тема в международно правните среди, актуална тема, видях, че има една много по-голяма тема, която се неглижира и която дори така хората се страхуват да погледнат открито, защото разбират колко сложни въпроси се поставят. Един от тях споделих преди малко. Това, което казвате, сега усмихвам се, в същото време така изпитвам едно облегчение. Значи, моето начало, което беше отчасти на шега, се оказа вярно. Приближихме се до мисията, но и другото. Би трябвало да се чувстваме облегчени и щастливи, може би до известна степен, ако наистина повиш разум следи човечеството да не се самоунищожи. Информацията по тази тема, аз мога да кажа на слушателите, които имат интерес, е един от най-сигурните източници на информация, който аз препоръчвам горещо и който съм оценил като доста точен, доста богат и даващ много сериозни и много хубави инструменти за изследване и самоизследване. Това е Ашаяна Дин, известна като Еша Ашаяна. Слушателите могат да намерят нейни лекции в YouTube или в интернет на нейни предавания. Не искам да я рекламирам, но трябва да я посоча като източник на информацията. Да, това е вашия източник. Тя има ли въздействие върху творчеството ви, така да кажем, тези книги, които създавате? През 2014 излиза Завръщането на свещеното познание на Катара. Да, всъщност с тази книга тези читатели, които не са запознати, представя се учението Катара, което е всъщност учението на катарите, а най-вероятно и учението на богомилите, но в една доста по-езотерична светлина. Тоест, това е учение, което в дълбочина навлиза в структурата на Вселената и по-специално разяснява какво е Века система, какво е Екаша система, какво е Екаша Е и Екаша Еа система, как звездните портали са свързани с чакрите на човек, кои са звездните раси, откъде се намират, как са дошли, защо Земята е важна в крайна сметка. Тоест, това е една много голяма, много дълбока тема. Не мога да кажа, че не е за всеки, защото тя е на практика за всеки, но за всеки, който е готов да изследва този въпрос. Казвам това, защото преди 10 години аз не съм се интересувал, например, от темата извънземни. Тук, сега, може би е този критичен момент, точка, в която Александър Миланов, аз ще го помоля, да преминем от това дълбокото, в което плувахме до момента. Радвам се, че не се удавих. Не знам слушателите как се чувстват. И аз се радвам. Мисля, че ги заинтригувахте. Ето, аз изплувам на повърхността и тъй като приближаваме към края на този разговор в навечерието на Нова година, искам ми се така да седнем на една маса, която ще представлява това приятелство, което сега се получава тук и между нас и със слушателите. Какво е вашето ежедневие и какво цените в него? И какво мислите, че е добре наистина да ценим в него, да го опазим? Много хубав въпрос. Трудно ми е да говоря за всеки. Аз съм разбрал за себе си какво значи да имаш собствен ритъм и да имаш свободата и радостта от това трудът ти да бъде творческа себеизява, която да развива както теб, така и да дава или поне да се опитва да даде нещо малко, защото всеки може да даде нещо мъничко най-вероятно и на всички останали. Когато това се случи или когато гоним и преследваме този начин на живот, когато изграждаме връзките си по един възможно най-хармоничен начин и се концентрираме върху важните неща, върху това как да подобрим живота на хората, с които общуваме, как да създаваме повече радост, как да участваме пълноценно в живота и да сме готови, независимо до каква степен
сме близки с даден човек, независимо до каква степен се познаваме или не, мисля, че тогава всеки един от нас открива все повече това, което и вие нарекахте лична мисия. Какво бихте сложили на тази трапеза, с която ще се разделим с слушателите? Нещо, не знам и аз. Значи, в традиционния ми отговор ще бъде това, което биха сложили, може би, 99% от българите, вкусни гозби, но иначе това, което така в по-символен, ако възприема въпросът на по-символен език, може би здраве за следващата година. На първо място много нови приключения, които да са с щастлив край. Тоест, нека да не бъде една скучна година, няма как да бъде. Всичко, пред което се изправиме, да го посрещнем с усмивка, независимо как изглежда то. И каквото и да си пожелаем да се сбъдват само хубавите неща, които си пожелаваме. Александър Миланов, герой в третият в студиото в последното издание на рубриката за 2016 година. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз.